Криси с 80 точки, аплодисменти за Криси. Много готино. На пето място с 85 точки. Санде! Добре, вече почва да става по-интересно, защото на четвърто място е един човек, който никой не очакваше, че ще стигне до тази позиция. А именно Яница с 91 точки. Добре, влизаме в топ 3. На трето място. Той е горещ. Хората обичат да го пият постоянно. Чаят с 101 точки. Трето място за него. Съжалявам, не ти провървя на последната игра. Сега на първо и второ място. Единият е с 110 точки, другия с 121 точки. И на първо място е... Лишо! С 121 точки и Гого с 110 точки. Лишо получава 1000 лева. Нали тук да излезе някакъв чек? Имам ли тук място за чек? Да, ще ги преведа на мъци. Браво!